А почивните дни са особено подходящи за пътувания. Затова сега ще ви срещнем с Бистра Инаце, които обичат да пътешестват. Тя е българка, той е македонец и за последните 5 години са посетили 51 държави. Те представиха във Варна книга със своите впечатления от местата, на които са били, така че вижте сега срещата на нашия екип с тях. Тъй като броят на пътуванията им постоянно се увеличава, отскоро двойката води стриктно счетоводство на дестинациите. Равносметката от съвместните им пътувания за 5 години заедно е 51 посетени държави от почти всички континенти. Но тук нататък само пътешествия са ни в главата. Спомняте ли си кое беше първото ви пътешествие? Да, първото ни беше до съседна Гърция, за да посрещнем нова година, а първото по-екзотично ни беше до остров Бали. А кое е последното? Последното момент. Отнема известно време. Да, всъщност преди около седмица се върнахме от остров Левкада, пак в Гърция. Възползвахме се от няколкото почивни дни, края на септември месец. Обикновено ни питат кое е следващото. Имаме от началото на годината много искахме да посетим Исландия. За сега не се получава, все нещо изкача. Бистра Инаце работят в IT-сферата и влагат спечелените пари в спомени и преживявания. Затова и се чувстват богати, най-вече с срещите с хората от непознати места. Мястото, което ни потикна да си направим блог първоначално, това беше Бали. Когато се върнахме оттам, имахме толкова много спомени, снимки, истории и решихме, че трябва някъде да ги записваме и да ги споделяме, защото то, ако не е споделено, не е същата радостта. И благодарение на Бали и преживяванията там... Започнахме блога, така че това е едно място, което много ни докосна. Хората там са страхотни, чисто сърдечни, винаги усмихнати. Ние се стараем да сме като тях. Има специално място, сме отредили, разбира се, и в книгата. А за вас кое е мястото, което е в топ класацията ви? Ами, наистина е труден въпрос, но аз винаги обичам да казвам за едно място, което на мен ме докосна. Това е Кения. И момента, където там живеехме с местни хора в тяхното село, в една малка къщурка, без ток, без топла вода, както те си живеят. И тези 3 дни бяха едни от най-щастливите ми дни като пътешественик и промениха погледите ми върху много неща. Какво, например? Ами, например, какво е щастието и какво му трябва на човек, за да е усмихнат. Там хората имат 0% от това, което ние имаме тук, но имат 200% повече усмивки, са някакси по-жизнерадостни през цялото време и това е, според мен, начина или погледа върху малките неща. Те гледат върху малките неща и знаят как да ги правят щастливи. След толкова посетени места, вече имат отговора на въпроса кое е най-важното. Крайната цел, пътуването или компанията, с която си? Едното е компанията, но не само по време на пътуването, а още при подготовката за това пътуване, защото половината от изживяванията са това да се подготвиш да отидеш на едно място, да се вдъхновиш да отидеш там и останалата половина са изживяванията и компанията там. За вас как? Компанията е изключително важна, хората, които се запознаваш по пътя. И целта може да е много важна, но понякога пътуването до нея е доста по-забавно, така че не трябва да тръгваме с много високи очаквания за дадено място никога, дори да е най-доброто и най-препоръчването. Много често такива места ни разочароват. Има ли са спънки по пътя? Ограбва ли са ги на пазар в Израел и в малко спокойно градче в Бразилия, далеч от Рио? Но не губят време в съжаление и негативни емоции, а гледат бързо да се справят с новата ситуация, най-вече с помощта на приятели. До сега не ни се налагало да ни пращат пари по спешност. Много хора смятат, че е въпрос на пари да си позволиш да пътешестваш. Но не винаги е така. Според Бистра Инаце парите са само една малка част от цялата организация. Според тях и с малко пари и време можеш да си изкараш добре. Разбира се, ако имаш 2 дни, не е удобно да пътуваш до другия край на света, но ако имаш 2 дни, можеш и да не си лежиш вкъщи, ами да отидеш на няколко стотин километра в България като нищо. Избягваме да си купуваме ненужни вещи. Човек трябва да си сметне дали предпочита лукса или спомените от по-дълго време. Примерно да си запазиш 5-звезден хотел за 3 дена или със същите пари 1 месец да обикаляш в Южна Америка. Май няма нужда да питам вие какво бихте избрали. Да, ние гледаме минимално като разходи, но възможно най-много пътувания и спомени. Накрая на срещата с варенските пътешественици Бистра показа какво са научили по време на дългите си обиколки. Традиционен за остров Маврици и танц, който носи много радост и отмора в края на всеки дълъг работен ден или седмица.